Блажените Исуса, що дават утеха своите слова, защото те с уста ще пеят с ангелите осана, защото те с уста ще пеят с ангелите осана. Блажените слуши, що слушат на Бога Словото сега, защото те ще чуват в рая тръби небесни да звучат, защото те ще чуват в рая тръби небесни да звучат. Блажените сърце, що бранят сираци, бедни деца, защото те сърце ще станат крила към вишни небеса, защото те сърце ще станат крила към вишни небеса. Блажените сльози, що тичат и следват всеки ден Христа, защото